Здравейте в първия понеделник на юни. Аз съм Вяра Димитрова, вие сте с МТЛ News. Гледайте ни в нашата Facebook страница и в каналите ни за видеосподеляне. Очаква ни вълнуващо спортно лято с Евро 2012 и Олимпиадата. Затова предлагаме на запалянковците HD канал, който ще излъчва двете събития. Каналът е част от специален пакет, който ви предлагаме 2 месеца безплатно и съдържа 8 спортни програми с HD качество. Огромен интерес отчетохме към електронната ни книжарница MTL eBook между 14 и 24 май. Тогава с АБВ направихме класация за любима дигитализирана книга. Само в деня на славянската писменост и култура клиентите изтеглиха близо 8000 заглавия. Книгата победител гласовете ви чувам на Димитър Талев беше изтеглена почти 600 пъти. Център за иновации на MTL ще търси българския Бил Гейтс. Центърът има амбицията да създаде общност от иноватори, като Телекома ще инвестира в реализацията на техните идеи. И вие може да ни изпратите описание на своята новаторска идея на адрес idea@maimunkamobiltel.bg. С вечерно парти на открито Samsung Galaxy S3 влезе в нашите магазини. На събитието бяха над 400 фена на смартфона. 10 от тях се тръгнаха с дългоочакваното устройство. Ако го искате и вие, може да го купите за 19,90 на месец. Миналата седмица ви питахме колко са уникалните потребители на електронната ни книжарница, а отговорът е над 4000. Близо 200 души отговориха вярно на въпросите ни през май. Както ви обещахме, един от тях ще спечели Samsung Galaxy S3. И името на печелившия е Евелин Маринов. Ако вие искате награда, отговаряйте вярно на въпросите ни в полето за коментари под новините във Facebook страницата ни. Тази седмица задаваме въпрос, свързан с цифровата ни телевизия. Какво представлява услугата таймшифтинг или времево изместване? А наградата за края на юни е HTC Sensation XL. Това беше всичко от мен. Следващата седмица с вас ще бъде Ема Кичева. Довиждане!